Коста пичове, коста хора, коста батки, чучусци, лелички, батковци, какви сте там, женички, момчета. Така, днес ще ви покажа как да си направите скрито, т.е. скривалище на Майнкрафт. О, нова танк, какво е, май къща на вещица. Да, днес ще ви покажа как да си направите такова скривалище. И като за начало първо трябва да намерите някаква такава планина. И така да я изкопаете да стане малко по-рандъм. Така. И сега нещо ето така ще направим. Така. Така, сега нещо, което трябва да направим е да изкопаем така две блокчета напред. 4 на 2. Или то да знам как се пада. И след това копайте ето това нещо. Така копайте две блокчета навътре, слагате пистани. Ето така, слагате пистани тук. След това го запълвате с дърт. Аз казвам примерно как да се направите, смисъл това е моя идея. И да. И за целта, забравя да кажа какво ще ви трябва за целта. Значи за целта ще ви трябват 4 пистана, които сега ги сложихме. 4 пистана ще ви трябват. Ще ви трябва около стак редстоун компоратор, само един ще ви трябва. Ще ви трябва 2 редстоун торча, 2 редстоун репитъра, една мотичка. Няма значение каква, важно е да е мотичка. Кой ще ви трябва и фурна, такова печка. И да, нека започваме. Ние започнахме ли, ама... Добре, time set 0. Да един what. То даже по-тъмно стана. Добре, значи сега за пистаните изкопаваме 3 блока. В смисъл до пистаните, така копайте 3 блока. И изкопавате горното блокче на един пистан. Така. И на другия същото. Оп. Така. Сега слагате редстоун така. И на другия пистан така правите. И да речем, че примерно ще изкопаем 3 блока надолу. Ето 1, 2 и 3. Ето 3 блока изкопахме. Супер. И от тази страна ще изкопаем 3 блока. 1, 2, 3. Ето 3 блока. И сега трябва да се срещнем другия край. В смисъл, трябва да срещнем другото нещо. Ето го е него. Така, нека да осветим. Оп. Всъщност тия редстоун торчове, един редстоун торч, не знам за кого го взех. Да, точно за това го взех. Да. Така, сега следващото нещо е да се сложите печка на тайно място. Но за целта аз ще взема един саплинг и ще посадя едно дърво тук. Чайте, че забравях къде са саплингите. Ето таки. Така. Няма значение какво ще е дървото. Нека да си вземем и... Арбе, къде беше? Бон. Ето. Така. Значи сега ще направим едно дърво. Тук го развалих. Добре. Ето, къде да го сложим, Къде? Аре, тук ще го сложим. Гледайте да е близко до капана. Тук. Така направете. И сега съответното нещо. Сега съответно ще ви трябва емотика. Гаме моде 0. Така. Сега ще ви трябва емотика. Но първо ще изкопаем така. И ще сложим една печка тук. Под дървото слагаме една печка. Така. И сега го запушваме.
И с мотичката можете да си го отварите откъдето искате. Ето вижте, копайте тук и печката ви се вижда. Но за сега, но след като сте проверили печката, чуките пак слагате, за да не заподозрее никой. Така, сега нека да продължаваме. Добре, това е на едно и също ниво. Трябва да изкопаем 3 блокчета надолу. Хоп. Не знам дали ще го срещна. Срещна го е. Ето. Ето хора, колко добре си пасна. Така, сега следващото нещо, което трябва да направите, да сложите редстоун компаратора. Ето така. И в печката да сложите 10 кола. И това съответно трябва да светне редстоун компаратора. Но, има едно голямо но. Слагате ето така правите. Оп. И тук слагате още един блок, за да сложите редстоуна. Е така общо взето правите. И тук можете да го запълните. Е така да стане. Слагате едно блокче тук. Но гледайте да не го закривате с блокове. Ето така, не гледайте да не го закриете, защото тока спира. Ето вижте сега как угасна, пък сега тока тръгна. Еми да. И сега съответно тук свързваме. Тук аз ли го щупих? Да, аз ме щупих. Ето редстоун. Добре. Ето така ще направим. Тук само ето от този пистън копайте ето така. И това нещо трябва да се получи. Само ето така да не се свързват редстоуновете. Защото тук ще добавим още едно блокче. Ето така. Ето така трябва да се получи. Опа. И свързвате редстоуна и вече двата пистона би трябвало да работят. Ето. Не, защо? Тук трябва репитър. Добре. Даваме моде 1. Така, нека си читнем. Още два такива за случай. Даваме моде 0. Така, сега слагаме репитъра. И ето вече двата пистона светнаха, да. Ето. Точно така. Така и сега от другата страна го правите същото. Свързвате токото. Тока свързвате. Ето тук, след това слагате един репитър, защото да стане последен сигнал и сигнал да идва по-бързо. И хем да е последен. И също така, тук правите пак абсолютно също както там го направихме. Копайте ето така. 3 блокчета копайте. Хоп. Не. Трябва да добавим още един блок. Ето така. Опа! Тук слагаме редстоун. Тук слагаме репитър. И воля! Вече всичко е окей. Само за да го отваряте отвътре. Сега ще ви покажа как да го направите, за да се отваря и отвътре. Или затваря, както искате, го приемете. И да видим, така сигнала ще стигне. Не, няма да стигне, добре. Значи тук слагаме репитър. И съответно тук ще ни трябва ръчка. Гаме моде 1. Читаме ръчка. Слагате ръчката тук. Оп. И тук само можете да сложите едно капаче и готово. Не работи ли? What the fuck?
Добре хора, вече разбрах какъв е проблема. Значи проблема е, че... ще взема едно блокче. Така, проблема е, че ето тук трябва да сложим един Redstone Torch. И да. Тук слагаме Redstone Torch. И останалото нещо угасва. И тук като сложим ръчката, ето, вече може да се отваря и затваря. Да, ето, много готино. И сега ще ви покажа като махнете... О, не щупих дървото. Ето, с тикате, като го таковате, бъркате в печката и като махнете кола. И тук така ви се махна товато. Смисъл, затвори се. А когато го сложите, пак се отваря. Ето. Ами да, хора, това беше от този клип. Надявам се да съм ви помогнал. Да, и тук така можете да се го запълните. Да не ви е грозно. Също и тук. Добре. Така можете да го запълните. Няма така работи. Да, работи. Така сложим този левър. Ето, всичко работи. И хора, това беше от този клип. Надявам се да съм ви помогнал. Идеята наистина от никой не съм я копирал. В Rogue Partners просто аз сам си я направих. Сам си направих това секретно нещо. Наистина много готино. От никой не съм го копирал, хора. Ако щете ми вярвайте, търсете клипове, няма да намерите такова нещо. Сигурно няма да го намерите. Не знам, може да го намерите, но наистина от никой не съм го копирал. Да, общо взето това клип. Надявам се да ви е харесва. И ако гледате края, знаете ли каква е тайната? Още не съм се преоблякал от даскал. Да. Добре. Хора, това беше от този клип. Надявам се да съм ви помогнал. Вече колко пъти ще го кажа. Довиждане. Айде, довиждане. И да не забравя, ако съм ви помогнал, моля ви харесайте клипа, за да знам, че е така. Просто за това искам да го лайкнете, за да видя дали съм ви помогнал. И да, това от мен. Довиждане.